Давай, давай. Са фърли някъде, той ще направи път. Ще те чака. Нека че ще еба спирай, магаре. Ами, или да сляза да се ориентирам първо да видя селото. Защото се вижда селото, трябва да се вижда ръгбито. Те ли? Да, и карам и към Нил. Ама от нагоре или тук? Или не си сигурен? Река ли и той, я чух. Река е наляво, там пред нас. Сигурен съм само троля, когато ходя до туалетата сам. Знам, че пусна едно голямо.